Здравейте, с мен ние се прибрахме и сега искам да ви покажа моята кухня. Делим пазара си от днес, за да ви покажа колко е лесна суровата храна, дори по бюджет, тъй като много от нещата бяха намалени. Две за едно, някой на разпродажба, примерно пътлачаните бяха намалени. Това за мен е сезонна храна, тъй като ги правя не целогодишно, а когато излязат при нас. Няколко вида зеле, кейл задължително, дневната ни доза, броколи, гъби, които минавам термично с кокосово олио, знини в случая намерих песто от каламата маслини, което е направено с маничко зехтин, подправки, нещото, което ползвам, риган, кимионче. И сега всичко това ще влезе в моя хладилник. Плюс плодове.